Така. Печенка, я разкажи нещо за най-добрата си приятелка. Първо, Вики. Вики е... Вики ми е най-добра приятелка. От 3-4 години, не знам, вече губя представа за времето, но мисля, че вече 4-та година сме неразделни. И тя е много добра, понякога прекалено добра, но това мога да обуша, защото е много добра с хората, много мила. Много е умна и хубавото е, че може да говоря за много неща с нея. Не сме като повечето най-добри приятели, които обсъждат някакви повърхностни неща, напротив. Тя е човек, с който можеш да разговаряш, човек, на когото можеш да споделиш, човек, който може да те слуша и да ти даде съвет. Колко се слушам съвети аз, това е друг въпрос, но все пак са ми доста полезни, защото дори да ни правя нещата както някой друг иска по своя си начин, си пак виждам човек, който е готов да ми помогне. И за всичко мога да разчитам на нея. Въобще, тя е най-добрата приятелка. И забавна, понякога много се смея с нея, особено на маните, примерно както Майкъл от Prison Break. Най-добрата приятелка, какво да кажа повече. Много е важна. Струваш човек да го познае.